Колко е каната? 5? 3? 3-2. Пак е добре. Пак прави хубаво. Значи няма да ходиш малко. Какво да правя малко? Какво закриш, бе? Какво закриш? Кой прода ракетата? А? Кой прода ракетата? Тина. А? От Тина се взимах последно. Кой? От Тина. Откина ли? Тина на Златка на майка е, бе. Не вам приказката майка му е. Чак долу ли? Срещу Дечо Маслинка, срещу Волко е. Колко? 6 лева. А? 6 лева. 3 лева половинката. А? 3 лева половинката. 3 лева по ръката. Ана, учили. Бега път. Ти не ходиш ли Ахмед Доган на гости? Не съм ходил. А? Не. Газ! Няма снимате на първи гръб.